Добре дошли в Египет, Шарм ел Шейх. Дошли сме с нашите на почивка. Ще ви покажа в този епизод, който ще бъде състоен от няколко дена, как се храня, как тренирам. Общо взето ще бъде тренировки, плуване. Ще се опитам максимално да поддържам кондицията, която съм изкарал след състезанието. Разбира се, няма да се ограничавам с храненето напълно, няма да спазвам някакви конкретни диети. Ще заснимам абсолютно всичко, всеки един кадър през следващите дни и се надявам да ви бъде интересно. I never see the lights out. They got me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, you said it's killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you. Това са рибките в моренцето. Със сигурност няма да мога да ви ги заснема на живо, понеже все пак снимам с телефон, нямам професионални камери, но във водата ще има някои от тези рибки. Сме все пак в Египет. Ако няма да ви покажа на живо, поне може да ги видите и на картинка. Hello. Where are from? Bulgaria. Bulgaria. What is this? This sand, color sand. Sand. Ah, you make. This color, yeah. Yeah, it's very good. Thank you. You can see how I can make it. Have a look. How long have you been doing this for? Many years ago. Many years. Like how long? It's been television. Television, yeah. Not Really? television, YouTube. YouTube, really? Yeah, YouTube videos, bro. It's very nice. 22 years. 22 years. How old are you? You? How old are you? Today 37. Today is your birthday? Hey, happy birthday, bro. Thank you. Very nice. Really, wallah. Прави камилата в момента. Доста прецизно си работи иначе човека. Another side, another camera. Да. Legs, 1, 2, 3, 4. И така прави краката. Вау. Виж как се получава иначе. Vedi il milione. Ora faccio il cammello. Cameliamo. You see? Yeah, it's very good. Like mountains. Mountains. Buonite. Ora faccio la grazie amico. Ora faccio la montagna. La montagna ora faccio. Ora faccio la montagna. Anche i gaviani fa, gli uccelli. This bird. Anche posso scrivere il nome dentro. Guarda dietro. Ma questi portali di dietro. Posso pagare a mano la macchina, non ci più. No. Scusa, 2,50. No, va bene 200. 2,50. 200. Compacti decenti inside design more. The top is glue. Colla Vinavil, così non si muove più.
Quando prenderà da più di uno fai sconto. Una questa 4 euro, 3 pezzi 10 euro. 3 pezzi 10 euro. Sì, questa misura. Anche posso scrivere no. Карает не менсай по телефон. Можно имя написать. Може да напишеш името вътре. Aspetta, due di questi riservano a legna e... Мисля, че по 3 евро беше, ама това тук сигурно си е играл цял ден. Дори на рождения си ден работи и продължава да изкарва пари. Евала му прави наистина много добър. Иначе тук, какво има? Козметики. Сега ще влезем да разгледаме. Жената снима и тя. И двамата си влогваме. Доста интересно мирише вътре на билки. Черен, зелен, бял, червен пипер. О, това мисля, че е канела. Даже няма си не представа. Куркума има. А, тук си пише, да. За месо. Да, доста ми на билки. Някакви ароматни пръчици, сигурно. А тук вече си има шампуани, мазила, хората си приказват. Ние си говорим на български, те си говорят на техен език. Fammi pagare così, ma qua non Това е изненада. Аз само да не мога хапи. Жива костенурка. Къде му е главичката? Ето я. Оле-ле! Извади главичката, да? Чакай да фокусирам камерата. Оп! Ето го. Сигурно се чуди какво става. Защо е толкова нависоко? Първото хранене, 3 хлебчета, един омлет съм си взел, пушена шунка, сиренце, кашкавалче, както и тук малки 4 кисели млекца, едно кафенце съм си направил. И евентуално това ще бъде закуската, най-вероятно може би ще взема нещо сладичко за десерт, но общо взето това е. Да. Така, момчета, не става само да се яде, трябва малко и кардио. Целта е да минимализираме демиджа, а не да бъдем в дефицит, за да не развалим все пак и самия ревърс. 60 минути елиптикъл, или както искате го наричате, аз така си го наричам. Сега отивам да се провлека, отивам на плаж, ще се попука малко и дори там ще поплувам за допълнително кардио.
Доста са интересни. Сега ще направим една тренировка с бащата, разбира се, човека, който ме вкара в фитнеса. Ще започнем първо с странично рамо, бицепс, трицепс, след това ще отидем към малко по-големите тежести. Той определено няма да дига много тежко, понеже не е редовен в фитнеса, все пак е на години вече. Първата серия, съвсем обикновена, да вкараме малко кръв в рамената. Нищо тежко, нищо особено. Може малко и предно рамо. Оп. Не си дай зор, само леко да раздвижим. Ако искаш, редувай ръцете. Последно кога тренираме, тате? Преди 6 години. Преди 6 години, а? Колко килограма започнах аз в фитнеса? 42, 43? Да. Ти тогава ли ме запали или аз проявих желание, че нямам много спомен? Аз имам спомен, ти ходиш за плуване, на плуване, пак аз ходих на фитнес. Ти свършваше плуването преди моя фитнес. Да, аз те фърлях от среща в плуването. Ага. И идваше и ме чакаше винаги поне 30 минути да приключа фитнеса. И обикновено се И след това още не 30 минути, докато се наприказваш, да тръгнем. Да. И накрая винаги беше болен. Защото ти си излязал топъл, мокър от фитнеса, пък то зимата, И накрая колко си ти болен. трябва. Да. Ти предобри вече. Ти си направи тренировката. Обясни на твоите хора защо престанах да тренирам. Защо престана да тренираш? Защото имам ушипявания във врата. Всички упражнения, където имам дигане над рамото на тежести, Да. явно притискат шиповите нервите и Да. предизвикаха главоболие. А те шиповете от какво се проявяват? Генетично? Генетично. Генетично. Да. Кога почна да изпитваш дискомфорт? Към 45 години, 6 65? се влушаваше, докато стана нетърпим. Е много неприятно, отиваш на зала, после главоболие. Ако правя от кръста надолу крака нещо, такива неща упражнения, няма проблем. Няма проблем. Тръгнеш само да дигаш над рамената, рамената горни вече. гърди, да, преси за рамена, всичко свърши. А това лечимо ли е, по принцип? Не, Не е лечимо. не. Имаш Имаш ли някакви шипове? операции, да, във врата, ти можеш да останеш инвалид за цял живот. При неуспешна операция. Да, от 50 на 50 шансове, аз не искам да... Не искаш да рискуваш. Да, то тук е богато на нерви мястото. Те някъде излизат, мисля, че от трети, прешен или четвърти. Ага. Те са зад гръбнака, после не излизат навънка и те там. Да. Там притискат и те какво ще направят? Те трябва да влязат на машинка да ги опилят. Да. Ами да, ама ако те са шип нерв, там закачи някой нерв и може да останеш инвалид за цял живот. На кой доктор да се довериш да му направите нещо? Давай. Не се презорвай. Чакай да мине. Почни си малко, да ти падне леко пулс. 10-15 секунди. Готово? Давай. Супер си. Някакви болки имаш ли? Не. Как е? Раздвижваш кръвта? Усещам, че натоварвам. Усещаш какво е било? Нещо, което не съм го натварвал, много дал. Първата серия ще е малко по-тежка, по-малко повторения и след това постепенно намалям килограмите и увеличавам повторенията. 24. Колко ти е бил макса? На теб, тате. За бицепс. Много време съм стигал до... На крив лос съм стигал до 50 кг. Ейхи! На скрепец 45. Флайс на лежанка на гърди, там е много силно упражнението. Не знам защо, обаче. Значи на лежанка, с лежанка Лежанката ми колко е се слаба, прави? винаги правих контузии в рамената и винаги дигах леко, защото имах проблем с предно рамо. Обаче на флайса нямам проблем с предното рамо, не знам защо. Тук вече ще вкараме от тези повторения, които ви казах. По 3 на ръка сменяме. Значи първото беше едно с дясна и едно с лява ръка. Да. Сега по 3. И сега следващите са по 3. Последна серия за мене. Тате, колко време си бил на диета, когато си смъквал килограми? 4 месеца.
За колко време си? 4 Колко най-много месеца килограма? бях изчистил много добре. В смисъл не като тебе, но и съм бил без никакви препарати. Само на варено рис, пилешки пържоли и домати и краставици. Само натурално. 4 месеца, да. Браво. Но нямаш някакви снимки от тогава. Имам. Ако има някакви снимки, ще се опитам да ги изнамеря и да ви покажа в самия клип как е било Аз едно през време. цялото време съм бил натурален. Нали? Натурален, да, разбира се. Тати, ти на колко години си сега? На 55. 55. И продължаваш да се поддържаш. Какъв съвет би дал на наборите ти? Колкото по-възрастен ставаш? Колко по-възрастен ставаш, толкова повече то оставя организма. Моят съвет е, не знам дали е правилен, дали не е, да се избягват много тежките килограми. Те водят до допълнително натварване на стави, сухожилия, особено когато сте на препарати, не ги усещате тези натварвания. И в последствие, като станете на моите години, даже много по-рано, мисля, че няма да можете да, ако искате да тренирате, да продължите. Тоест, умерени килограми. Правилна техника, умерени правилна килограми. техника е много важно, да, нали, защото там повече може да се повредиш, отколкото от тежкото. И това е. В момента имам и едно износване на ставите и ми пречи, примерно, да приклякане. С колената. Да, бедрената кост, точно капачката, явно 3 горната част хрущяла на Да. бедрената кост. Има износване на хрущяла на бедрената кост. Значи в един момент организмът ти на тези години забавя изграждането на тази ставна тежест, която смазва. И ако продължаваш да натварваш и да претоварваш, много лесно ще смъкнеш хрущяла, защото намаля тая тежест. И това няма правене. Това няма правене, да. Следващото упражнение е трицепсово разгъване. Целта на това упражнение е да го правим с по-умерени килограми, когато го тренираме с въжето, за да може като разтегнем трицепса, да може ръката ни да отиде към нашия джоб. Вместо да сложим с прав лост или крив лост повече килограми, да сме наведени, да акцентираме предно рамо, да вкараме гърдите. Да, със сигурност вдигаме доста повече килограми по този начин, но не натоварваме мускула, който искаме да фокусираме по време на упражнението. 2-3 секунди ексцентрично движение и колкото се може по-рязко надолу. Оп. Да. Така е добре. Давай, тате. Аз правя едно отваряне на страни. По този начин отива тук на външния край на трицепса. Супер. Стига толкова. Правих едно шантово упражнение, после ще го покажа. Добре. Не знам дали е правилно изобщо. За времето. За тук ли? Да, на скрипец. Да, Само, че обръщах наобратно. Ага. Ето не е шантово упражнение. Това ли? Да, само, че по-лек килограми трябва да. Трицепса на ушите, лаката напреде и държиш лаката и само пускаш. Изобщо не е шантово, много си е добро упражнението. Стига да нямате дискомфорт в лактите, това е супер упражнение. Повечето си го имаме в фитнесите на машини, но това е малко по-олдскул. Едновремешните тренировки бяха правени така. Не е така? Да, едно време и така правя. Значи трябва лаката да е към ушите. Горе, горе и още нагоре. Така? Или наведи главата напред. Така. Прибери към и опъваш напред. Трябва да го усещаш тук. Да. Точно е така. Точно е тук, да. Вътрешната глава на трицепса. О, това бая добре го усещам. Много супер, хипер, старо упражнение. На старите кокари. Следващото упражнение, което ще направим, е на техно джим, chest incline. Преди да се нагласим, дърпаме рамената надолу, плъзгаме се надолу цялото тяло, поемем въздух, стягаме корема и при издишане рязко стягаме гърдите. 2-3 секунди спускаме надолу. Давай, тате. Първо се нагласи, преди да буташ рамената надолу. Ти си. Супер. Браво. Как е това упражнение? Ами, Ако не е за тебе, не е за тебе. да, не съм правил гърди, не знам. За първи път правят много. От много време. Да.
Това е втора серия. Това е последна. После един бърз флайс. Така. Браво. Супер. Флайс. 2 серии. Едната серия е за долни гърди. Следващата серия ще бъде за средни. Спънати. Поемем въздух. Оп. Събираме ръцете. Ей. Давай. Хубаво събира ръцете долу. Изпънати. Долу изпъваш, горе свиваш. Така. Супер. Горе не си почивай. Просто дръж напрежение. Супер. Стига тук. Щом започна да треперят, значи трябва да спира. Втората серия за средни гърди. Този път няма да се изгърбваме толкова много. Малко по-изправени и ръцете просто вървят напред. Ето по този начин изпънати. Предната сме тук долу, за средни гърди сме тук горе. Оп, ще нагласим малко по-добре. Нещата сега ще покаже как го е правил флайса. Дори и да пускаш, да усетиш разпъването тук, Да. максимално, защото през цялото време ще има напрежение. Понеже тялото ни е тук, а това нещо ни преразпъва надолу. Трябва да оцелиш мястото, т.е. да си точно на средата. Лактите настрани. Килограмите са ми тежки. Не оцелих килограмите. Нищо. Но в общи линии е това. Не нацелихме килограмите, но като показно беше добре. Айде втори опит. С по-малко килограми този път. За да мога да изчистя техниката. Да. Браво. Добре, Фейси. Така, мисля, че сме готови. Сега отиваме да хапнем и ще ви покажа какво сме си взели двамата да ядем след тренировка. Айде, до после. Така, след тренировката вече сме тук, сме си сипали пилешко филенце, малко телешко, сигурно около 100 грама варени картофи с около 100 грама варен рис, зеленчуци, една салата с пилешко, храната на тати, пилешко филе, също около 100 грама ориз, малко пържени картофи се сложил и Малко рис за великина. малко ориз за великина, една салатка и кола без захар. Даже сега като каза кола без захар, ще да си взема и аз. И това е. Сега да изяваме Египет.
Ето и нагледно колко лесно може да поддържаме форма. Все още съм толкова изпилен, даже бих казал, че съм по-изчистен, отколкото преди да започне почивката. Формата си я държим, аз съм щастлив. Храня се както си поискам, с каквото си поискам. Просто държим активността висока. По 15-20 хиляди крачки на ден. 2 пъти на ден кардио. Аз правя 30 до 60 минути, зависи от настроението. Ако си пусна някоя музичка, правя до 1 час. Тренировките, ако имате и фитнес, супер. Даже още по-добре, поддържате мускулатура, изгаряте бонус калории, когато отидете да плувате в моренцето, също допълнително енергоразход. Целта на това видео е просто да ви покажа, че формата не се губи толкова лесно, стига да поддържате добрите навици, които сте изградили преди самата почивка. До вечер ще ви покажа и какво още ще хапна. Имаме запазена маса за рибен ресторант. Пак няма да се ограничавам, защото си знам, че активността ще ми бъде пак висока. Така, дръжте се, тренирайте, бъдете активни и ще имате доволни резултати. По принцип, на риба винаги върви бяло. Азиатката на ресторанта, малко рибатон с зеленчуци и доматче. Седнали сме вече на ресторанта, прекрасна гледка зад мен. Остров, кой беше? Кой беше този остров? Тиран. Тиран. На 25 Идеално. км от Шарм ел Шейх. Ето е супата след предястието. Скарида. Това не знам какво е. Мамо, кой е това? Рачешко кръче. Какво да го прави? То не се еде. Чакай да опитам. Малко странно на вкус. Може би трябва малко сол. Скаритката определено е много добра. Се топи в устата. Жалко, че е само една. Сега обаче, като се замислих, в супата според мен това бялото месо е рачешко, но определено си е вкусно. Здраво обаче. Трябва да плуваш на обратно. И да си ходиш. Thank you. Имайте Thank ли you. си ежда апетитно? Някаква рибка на скара. Кое? Кое месце? Що при мен е. Може би е такава риба. Бяло? Добре изглежда. Много добре изглежда порцията. Ето го и десерта. Така и не разбрахме бялата риба каква е. Те ми го казаха на английски, но понеже няма интернет, ще ви покажа в видеото снимка и на български как се казва. Тук поставям само една оценка, ще го хапнем и понеже аз съм още гладен, ще отидем в другия ресторант да се донахраня и предполагам ще ви покажа някой друг кадър от там, какво хапвам. И понеже днес е последен ден, все пак трябва и да хапна нещо, което в принцип ми се хапва. Взел съм си яйца, омлет, имам си скир с тахан и най-вече палачинки с гофрета. Тук и разни сладки съм си харесал, кекче, някакъв пай. Трябва малко и да се поживее. Това е.
Едно бързо включване, за да приключа видеото до тук. Таман кацнахме в София. Сега се прибирам в къщи да поспя, понеже е 12 часа вечерта. Почивката беше супер, починах си ментално най-вече от самата подготовка. Вече съм зареден и подготвен за това, което съм ви нагласил в следващите видеа, така че очаквайте една голяма поредица, която съм намислил. Ако ви е било интересно и сте научили нещо полезно, харесайте видеото и се абонирайте за профила. Това беше от мен. Отивам да си лягам, както казах, и до нови срещи. Чао, чао!